Заповядай, седни. Добре ли си? Да. Добре, сядай, моля се. Много ми е приятно имам в бар нощни птици. Да, не е бар нощни птици. Това беше едно изключително, да не казвам какво предаване. Но същото като в момента. Рояла. Скука. При нас не е толкова скучно, понякога е и весело. 9% от 100. Няма значение. Важно е колкото можем да правим, колкото можем. Давай сега, ти си готов, имаш ли някакви... Аз имам въпроси. Аз нямам, зрителите имат въпроси. От Джоро Хубавеца. Моето предизвикателство към Слави е да не носи повече елек под сакото. Това ти го казах и предния път. Така вратовръзката му много се сбръчква. И не изглежда добре. Човека се притеснява за вратовръзката. Че се сбръчква. Реших, че селек ми харесва напоследък и затова съм селек. Не е ли малко старомодно? Какво е? Не е ли малко старомодно с този лек? Що да е старомодно? 21 век има си такъв... Ти ли ще ми говориш на мен за стил, бе? Ти ли, бе? Ще харесва ми да хода с лек. От Плевен и Овраца сме само стилисти, сме се събрали. Няма значение. Харесва ми да хода с лек. Добре, човека го дразни, че се набърчка въртовръзката. Прече ли? Вече не ми се набърчка, защото си правят двоен възел. Значи, Жорко, няма да махаме елека, защото вече не му се набърчква въртовръзката и... Ма що да хода? Що пък да не хода с елек? Аз това не мога да разбера. Как може Жорко? Ти като прякора ти е Хубавеца... Не, ти си ходи с елек. Той няма нищо против елека, просто го дразни, че се сбръчква въртовръзката. Но ето, днеска не се е сбръчкала. Това не е важно в случая. Не е важно, но ние сме тук да изпълняваме... И ние не можем да изпълняваме всякакви желания. Такава ни е професията. Ще изпълняваме. Някой може да поиска нещо, което ние па няма да щем. Както и да е, няма значение. Да, аз ще наложа веднага цензура. Да. Здравей, Симеоне. Здравейте, машини. Това ли казва? Мали и машина. Да. И машина. Продължавайте да забавлявате, че ми писна само за тази корона да се говори. Предизвиквам Краси и Слави да изпият по една чаша буза на екс. За здравето на екипа. Но, поздрави. Затова, Ванка, дай буза. Ужас. Защо ми причиняваш това са? По 1 литър на екс ще ударим. Няма... Как ще пием литър боза, бе? Аз погледни голямо момче си, не мога да изпиеш 1 литър. Чакай, Ванка, да не го притесняваме. Донеси по-малки бутилчици. Не бързай. Човече, ако изпием по 1 литър сме край, аз няма мога да излеза от студиото. И аз върша всичко на дивана. Няма да вършиш нищо. Ости, ние си пиеме от тия. Благодаря за здравето на екипа. Интересно как човек пожелава ние да пиеме нещо, пък той... Добре, давай и друго. Евгений, ти имаш ли някакви неща? Искате ли боза? Не Ние искат. не може да пием от едно. Не искат. Искаш и това го направим към края на предаването? Мога да ликвидирам тази бутилка, обаче няма да е добре. Да. Стига, айде сега, що да се излагаме сега, да пием боза тук, да... Добре, ако искаш аз да се излагам. Ако искаш аз да се излагам сам. Не, няма ти, никой няма да се излага. Никой няма... Стига, бе! Престани, не! Човек, не! Ма гледай тази ръка, не ме слушай. Не, бе! Стига, бе. Няма. Краци, стига сега. Още ви е долу. Стига, не дай да пиш цяла бутилка, престани. Един път ме ръка изпих 2 литра по телевизията. Евгений, кажи, има ли нещо? 1 литър не ще се опре. Освен, че хората питат, няма ли в крайна сметка да изпееме Цвето е мое, което Светло мое? Цвете мое. Цвете мое. Да. Между другото имаше зрител. Окей, добре, дай да го изпееме. Само ти не дай да ме гледаш в очите. Обърни се на другата страна. Мисля, че ще още по-гадно, ако се обърна. Добре, сега трябва да пеем. Добре, стига се, моля се. Какво? Трябва да изпея, хората искат да изпеят тази песен. Какво искаш сега? Аз трябва да излезна. Не, няма да излезеш, просто няма да ме гледаш в очите, защото гледаш си, кривиш очите и ме размиваш, разбираш. Аз стига ще изпия цяла бутилка, бе. Ти си ненормален. Дали е за здраве, бе? Краси, не си добре. Аз няма да изпия. Лошо ми е.
Евгений, лошо ми е. Лиреза. Какво да Оф, изпиеш? как се казваш? Какво да спиш 1 литър боза, бе? Симеоне, защо ме караш да пия литър боза, при положение, че е резлива? Аз няма да изпия литър боза, казвам ти. Не се притеснявай, Слави. Аз ще я допия. Ето, пия за теб последната капачка. Няма да пия цял литър, бе. Ще умра. Между Значи сега другото, ние няма как да пееме някакви... аз от тук натам нищо не мога да правя. Господин Трифонов Александър Петковски ни пита, може ли да обясниш за тази прословута пирамида на Маслоу? На Маслоу. И той ни... Получавам бибапи. Симоне. Симоне. Симеоне. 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 Как може да изпиеш 1 литър боза на екс? Ти си луд. Аз изпих половин литър и ми е тежко, ти 1 литър. Не искам да пия Ние, повече брат, боза. са по кило реки пием и ни няма нищо, те една боза ще се опре. Добре, да я пеем ли тая песен, Евгений? Да, или след не? малко. Каква? И този Александър Петковски ни изпратил един виц. Освен ако не искаш да обясниш за пирамидата на Маслоу. Бозата Да мафана. обяснява пирамидата на Маслоу. Той пирамидата Слави на Маслоу. Трифонов хванал златната рибка. Тя го помолила да я пусне, ще му изпълни едно желание. Искам телевизията ми да има огромен рейтинг, казал Слави. Кажи някое по-реално желание, отговорила златната рибка. Добре тогава. Искам да не съм толкова нервен и да не се ядосвам за нищо. Абе, я кажи по-добре какъв рейтинг искаш, казва златната рибка. Имаше една интересна история. Евгений. Последно, няма да притеснявам. История врачанска, истинска история. Един си купил мотор. И жена му го бутнала и той не може да спре, не знае къде е спирачката и обикаля къщата. Му правил обиколки и на 32-та, като минал, превека, жена! Обикаля, 33-та вика, отвори! Портата! На другата обиколка, да събунал сеното! И се, не мога да спре човека. Жена! Отвори! Портата! Те ли Събунал будеш стомаха, сеното! като изпие 1 литър боза на екс? Малко ми се зави свята, като не бъда честен. Малко, но... Защо пиеш 1 литър боза на екс? Кажи ми. При положение, че съм иззел 3 свински крачета на обед. Ще стане страшно! Наистина, тук в магазин има едни пърлени свински крачета. Аз съм Какъв магазин, бе? Те не работят. Как те работят магазините? Работят, ама трябва да спазваш някакви правила там. Ползвам. Аз съм на 3 години, съм от 9:30 до 10:30. И си взех свински крачета. Добре, дай да не разказваме. И си ги- Реклами или там, каквото има. Тай, няма ли някакви нормални желания, вместо да си Има махат нормални жилетките желания. или Има... да... Не, той не иска да си маха жилетката, просто да ти опъната вратовръзката. И как да си опъвам вратовръзката? Ще... Кажи ми какво да правя, за да си опъна вратовръзката. Кажи ми според тебе какво трябва да направя. Да бръкнеш отдолу да я опънеш. Да бръкна и да опъна. Да. Ами, каквато е такава. Добре, аз ще дойда да ти опъвам. Не искам да ми опъваш нищо. Добре. Има и за... Почва да ми става лошо. Бозата си почне да действа. Колко минути? Човече, не предното трябваше да студио пием имахме тая тоалетна- боза. в предното Аз дори тоалет- половин литър не трябва. Не трябваше да пием тая боза. Защо трябва да правим на хората... Това е отвратително. Аз един път се въргалях в боза и се панирах в едно яйце. Така Заради е, верно зрители. е. Ама сега ти си друг човек. Аз както и да е. Пита, да, друг съм. Да, различен си. Ти си ли личи? Ами да. Ясно е. Така го каза. Да. Моля ти се. Искат някоя интересна история от казармата.
Кой да разказва така? Ти? Що аз? Да, аз съм ходил в казармата. Много интересни истории има от казармата, но сега това Не са истории, викаш. Това е реалността. Да, сега вече не ходят в казармата. Не ходят, за съжаление. Казармата съм много благодарен, че съм бил в казармата. Там съм научил много неща. Евгений, кажи, няма ли? Не искат ли хората да пеем някакви песни? Ето Слави да разкаже ситуация, в която Кое? някога, когато си се чувствал неловко Аз ли? или да не знал как да реагира на концерт или на предаване. Не знаеш как да реагираш. Примерно сега в момента с Бозата също и аз не знаех как да реагирам на концерт. Случило ми се, да, има как, разбира се. Това са толкова много предавания и концерти. Имало е най-различни случки. Да върнат как, някакви... как се казва, уважаеми? Момент, по статистика. Искаш името му. Да, трябва да казваме. Светлин Стоянов. Светлин Стоянов. Да. Не, това е Светлин за казармата, а Пламен Стоянов е за неловката ситуация и някъде, където не си знал как да реагираш, или на концерт, или на предаване. Не си знал как да реагираш. Аз на концерт си спомням, там имаше някакви, си готвеха по едно време. Неловка ситуация. На гости ми беше световно известна певица. Няма да казвам коя. Световно известна наистина. И идват рекламите. Аз обявявам, това беше еди си коя. Нали? Певицата. Обаче тя не си тръгва. И аз гледам и с преводачката, а тя просто стои и гледа. И аз казвам, какво стана? И тя казва, дойде ми. И аз казвам, какво стана? Тя вика, дойде ми. И викам, кога? Тя вика, току-що. Да. Това беше много странна ситуация. На нея и дойде току-що. И на мен така току-що се малко. Това е неловка ситуация. Беше много, беше много така странно и не знаех как да реагирам. Понеже имаше един зрител да помоли, имаше една история за хамстер, някакъв виц ли беше за... Хамстера, това е много прочут виц, в който решили да бягат в Китай вълка, зайка и хамстера. И стигнали до границата с Китай и зайка казал, ние така просто влезем в Китай, те ще ни познаят. Затова трябва да сменим имената. Да. И зайка казал, аз ще се кръста Зуй. Вълка казал, супер, аз ще се кръста Вуй. А хамстера казал, аз ще се връщам обратно. Това е един от вичовете за хамстери, има много. Най-различно. Добре, Краси, чакай да изпеем тази песен, защото не можем. Наистина, ние може да изпълняваме много. Неловки ситуации на въпросния Пламен е имало много неловки ситуации. Примерно за концерти, като казва, веднъж се подпали тавана от една фойерверка, понеже сцената беше с такъв таван от някакъв импрегниран плат. Той се подпали и аз пея някакви песни отзад. Хари, който в момента ме озвучава, с една бутилка с вода се опитваше да угаси, което беше изключително нелепо. Беше много откачено. Веднъж паднах с едни фойерверки имах в ръцете си, които бяха едни дълги тръби, които държат такива метални тръби. Тук с по-широки тръби и тук нещо като спусък електрически, които ги бяха направили. Аз трябваше да излезна, да направя така, да натисна двата спусъка и от двете ми ръце ще да изригне огън огромен, примерно по 5 метра на ръка. И беше много ефективно. Обаче, като отиваме към сцената и просто футболното поле беше изровено и аз се спънах. И в момента, в който тръгна да се търкалям, един от моите колеги отзад каза, внимай, ще гръбнеш! И аз се умях така да се търкулна, да не написна. Аз така на първото турне във Враца. Каза, ще гръмнеш, да. Но не успях да гръмна. Това беше много интересна история, но не гръмнах. И аз имах първото турне във Враца, Ванката играх Бойко Борисов и трябва да щупа една летва с ръката си. Да. И летвата беше подготвена отдолу, леко зарязана, аз да удара и да се направя все пак на... Иванката е сложил
летвата на две трупчета. Да. Обаче трупчето, едното леко мръднало, е точно в средата, където е зацепена летвата. И аз още съм новобранен, си викам сега, цели концерт имаше, тогава имаше хора по стадионите. И аз спава така. Пуф! И това не се чупи. Стъпа ми ръката към аз стига. Коста. Знам, че е зред. Тук ръката ми беше така. Щупих това през... Аз съм си чупил ръката така. Беше ми на гости един каратист и аз също като тебе. Само, че без проблем на репетиция щупих такова дърво. Някакво го щупих на репетиция, как не е проблем, ще го щупа на предаване. И като го хакнах, аз го щупих, обаче, като си погледнах ръката, просто се подува в момента, в който я погледнах. И щупих си ръката. После ходих на рентген, да, бях щупил ръката. А веднъж пък щях да играя с целия си акъл Нестинар. И викам, какъв проблема? Гледам, някакви нестинари са ми на гости. Забравих къде бяхме. Слънчев бряг. Слънчев бряг, някакви нестинари са ми на гости. Аз викам, няма никакъв проблем. Аз ли съм по-дълго от нестинарите? И човече, като започне един въглен, като ми се хвана между пръстите отдолу. Ау, изгорих се, беше ужасно. Гледам да не давам така вид, нали? Няма проблем, без всичко е точно. Всяки неща са се случили, да. Най-налепи ситуации. Всяки, как може ли? Това са една 5000 предавания вече. Всякакви неща. Давай да пеем. Да кажем само на кого да посветим песента, че доста хора ни писаха. Само имената им поне. Ами казвай, ведние. Цветея Николаева, Борислав Богданов, Димитър Попчев, Цветелина Димитрова, Цветелина Василева, Сис Илиева, Беатрис Господинова. Може да прочета само няколко реда от Маги Донкова. Здравейте, скъпо семейство. Наричам ви така, защото чрез предаванията и песните ви неведнъж съм ви допускал в дома ми, в сърцето ми, на празника ми. Няма повод, в който съм празнувала нещо и вие да не сте били там с мен. В тези дни на карантина, в които сме затворени от света и всички наши приятели, искам да ви помоля нещо. Наскоро родих и съм с детенце на 20 дни. Жива и здрава да си. А най-добрата ми приятелка има рожден ден на 26 март. Това е тази приятелка, която е била винаги до мен, която заслужава всичко на този свят. С тази приятелка на всеки наш рожден ден сме пяли песните ви и искам да ви помоля, ако има шанс, да й посветите една песен, защото няма да мога да я видя, да я поднеса подарък или цвете, но смятам, че вие ще зарадвате от мое име. Благодаря ви. Това е от името на Маки. Поздрави, Евгений. Ти четеш самото писмо. Ами нека тази песен "Цвете мое" беше да бъде специален. Как се казва приятелката? Не пише как се казва. Не пише как се казва. Ни пише писмото Маги. Маги Донкова, която има детенце на 20 Коя ден. песен иска тя да изпее? Много емоционално. Краси, благодаря ти, че не си криви очите днес. Бех се обърнал на другата страна. Точно така, да не те виждам. Еми... Отдавна не съм пял. Трябва да... Айде. Да, защото напоследък трябва да направим един концерт. Трябва да правим един концерт по повод свършването на коронавируса. Да. Ето сега ми хрумна. Ние като пеем, винаги предния път ни хрумна, така направихме концерти в Арена Армеец. Да. Трябва да направим такъв концерт един. Ами да вземем да направим. Да, точно така. Говорят ми в ухото, че има такива предложения. Трябва да направим такъв концерт. Има толкова яки имена за концерт. И да паднем, и да бием. Всякакви е така. Краси. Утре. Ако утре ме накараш пак да пия нещо, защо утре не е ли събота? Пак ли ще работим? Спри са малко, бе, човек. Почини си, бе. Добре, в понеделник. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Благодаря ви, довиждане и за мен беше чест.